Сутрин, батенце. Да, батенце, да. Сутрин. Девет часа. 9 и нещо. Часовника ми изправно 8:30 на 28 юни. Преди 2 седмици. Много зле. Нещастната съдба така ни подреди. Because Гауди. Копленц. Всичко е до Гауди, Копленц. Гауди е предсказал всичко. Гауди е направил всичко. Излагаме се. Така. Трети ден в Барселона. Трябва да се местим в друга стая. Отиваме на плаж.